Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! И днес в Окорна трапеза ще бъде интересно. Затова ви препоръчвам да останете с предаването ни от начало до край. Обещаваме да ви зарадваме с много фолклорни песни и танци, но освен тях ще видите и нашият видеоматериал от едно много специално събитие. То беше проведено в Народно читалище Искра 1898 в град Борово и е част от дейностите по проекта Културна мозайка, реализиран от учениците и учителите на Обединено училище Свети Климент Охридски, град Борово. Нашият екип присъства на кулинарната изложба по проекта и фестивала на приятелството. Във втората част пък на днешната ни среща ще разположим рубриката Етнонаходка, във времето на която ще ви представим мъжка фолклорна група и тамбурашки оркестър към Народно читалище Гоце Делчев 1939, село Ключ, община Петрич. И така, след всичко, което ви разказах до тук, е време да поставим началото с едно хубаво танцово изпълнение. Стартираме с Мизийска сюита, хореография Йордан Якимов, музика Стефан Драгостинов. Танцът е от репертуара на представителен танцов състав Хемус към община Враца. Thank you.
това красиво танцово въведение в днешния епизод на Фолклорна трапеза, сега е време и за обещания материал от град Борово. В началото на предаването вече казах, че по повод приключването на проекта Културна мозайка на Обединено училище Свети Климент Охридски, нашият екип присъства на кулинарната изложба и фестивала на приятелството в Народно читалище Искра 1898 в град Борово. Ето какво видяхме, научихме и заснехме там. Здравейте, добра среща тук в град Борово. Нека първо да се представите за нашите зрители. Казвам се Нели Димова и съм директор на Обединено училище Свети Климент Охридски, град Борово, по съвместителство и ръководител на проект Културна мозайка, който тази година стартира, тази учебна година стартира в месец октомври и се очаква да приключи до края на месец юни. Колко и какви деца участват в него и как бяха ангажирани? В този проект участваха около 60 ученици от училището, от различни етнически малцинства. Имаше българчета, роми, турци, такива, които учат в нашето училище. И в тази връзка те бяха организирани в 5 групи, 2 клуба и 3 ателиета, като ръководители на тези ателиета бяха наши колеги от училището и колеги от читалището, читалищни дейци, които също се включиха в проекта и на децата им беше безкрайно много интересно да работят с тях на друга територия. Тук не в училищна среда, е съвсем различно и ми се струва, че децата наистина успяха да се забавляват в работата си по проекта. Каква беше целта на проекта, когато дойде идеята за него? Да, целта на проекта беше да обхванем повече деца от училище и тези деца да бъдат интегрирани и по този начин те да не отпадат от училищното образование рано. И смятам, че на децата наистина им беше интересно и целта беше почти е изпълнена, защото сме на финала на този проект. Днес ще бъде и едно от заключителните мероприятия по този проект. За основните мероприятия, които планувате по този проект, какво следва тази вечер? Тази вечер следва да проведем фестивала на приятелството. Поканени са много деца и от други организации, от съседно училище в общината, от село Обретеник, от детска градина Славейче. Поканени са и много гости. Ще танцуват и танцови състави, които на територията на град Борово така ще представят своите танци. Смятам, че ще се получи един наистина прекрасен празник, който ще посветим и на настъпващия празник на светите братя Кирил и Методий, 24 май. Имате ли идея вече дали тази културна мозайка ще се превърне в традиция? Ще направите ли подобни инициативи до година? Добре, смятам, че се получи и с нашите партньори от Българо-Румънски трансграничен институт по медиация град Русе, като наши наистина партньори и помощници,
и не без участието на финансиращият орган Центъра за образователна интеграция на деца и ученици от етнически малцинства град София. Мисля, че ще продължим да работим и те ще ни бъдат в услуга и като партньори, надявам се, по-нататък в нашата работа. Благодаря ви за това интервю. Имате хубава вечер с децата. Благодаря. Благодаря и на вас. Забавлявайте се с нас. Нека най-напред да се представите. Казвам се Мариана Минева и съм ръководител на Ателие Шарено Гърне. Разкажете ни повече за този проект, чия идея е той, кога стартира и какви дейности включваше? Проекта е по идея на Сдружение Българ-Румънски трансграничен институт по медиация, но помогнахме за написването на проекта, а осъществяването е от Обединено училище Свети Климент Охридски с ръководители от Народно читалище Искра, град Борово. Тъй като ние сме културна институция, искахме в проекта да запознаем децата с традициите, с празниците по един интересен и интерактивен начин, чрез участие в различни ателиета и клубове, те да се запознаят с празниците на етносите, с етносните групи, които населяват региона. И освен това да им бъде забавно, интересно, училището да е желано за тях, да не отпадат от образователната система и да идват с голямо желание на училище. В този проект има няколко ателиета и клубове. Ателие ритмика за малките момичета и момчета от първи клас, изучават танци на етносите и песни. Ателие традиции и обичаи за децата от втори и трети клас. Ателие шарено гърне за учениците от четвърти клас. Пети и шести клас участват в клуб Аз и другите, което е насочено и към гражданското образование. Последният клуб е за най-големите ученици, който се нарича доброволчески клуб и те участват във всички дейности и помагат. Днеска са основните организатори на фестивала, на изложбите, нали, доброволческия клуб. И всъщност ние с моите деца от четвърти клас в този ателие Шарено гърне по програма имахме да се запознаем с празниците на различните етноси. В Борово има роми християни, има роми мюсюлмани, има мюсюлмани и от християнския български етнос. Така че нашите роми християни всъщност са власи. Те смятат, че са част от старите румънци, но са се населили тук много отдавна и вече са основна част от нашето общество. Виждам, че акцентът е поставен върху кулинарията, традиционните ястия за различните етноси. Участваха ли децата в приготвянето на тези ястия, които виждаме сега тук? По време на програмата, изпълнението на програмата, те изпълниха всички тези ястия и си хапнаха много сериозно от тях, но сега участваха с подготовката на големите ученици от специалност ресторантьорство в нашето училище, помогнаха за организирането на изложбата. Т.е. доброволците. Сме направили така по хронология подредена изложбата. Всички деца могат да кажат нещо за съответния празник, защото акцентирахме не само върху кулинарията и върху знанията, които получаваме за тези празници. Много ли е различна кухнята на различните етноси тук? Не се ли покрива в голяма степен? Ние така сме се сляли помежду си, така че мога да кажа, че е трудно
това, че, нали, да разграничим кухнята, но все пак си има определените моменти, определените храни, определените празници, които всеки един етнос се запазил, въпреки че много са се слели помежду си и съответно има и еднакви ястия, които слагат по време на празниците на масата, но пък за сметка на това всеки етнос, нали, си има своите традиции и ние с удоволствие се запознахме с тях. Те децата ще кажат, че всъщност най-много им хареса шербета от турската кухня и празнична обредност. Дори през три дена ме питаха как се казваше госпожо този сок. Много беше вкусен. Така че мисля, че няма кой знае каква разлика. Просто сме се сляли във времето. Живееме всички заедно. Уважаваме традициите на едните и другите. Така че празника си празник. Кой си ти и на колко години си? Казвам се Стефан, на 11 години. За кой празник ще ни разкажеш? Никол ден. Какво знаеш за него? Еми, приготвя се питка, рибка. Защо? Кой празнува на този ден? Рибарите. И други ли? Банкерите. И всички именици? Да, и всички именици. Ти самият участва ли в тези кулинарни работилници? Да. Какво готви? Ими питка, нали, хляб, сърми, баница, боб, нали, там готвихме, пили. Опитвал ли си да правиш и вкъщи някои от тези ястия, да помагаш на родителите си? Да, ими мама като е права, нали, баница като е права съм помагал, мекици, нали, боб е пак съм помагал, риба. Как се казваш ти, на колко години си? Аз съм Кристиян, на 10 години. Участва ли в кулинарните работилници преди тази изложба? Да. Какво прави? Еми, правихме питка, правихме такива кръвачета за коледарите, боб, правихме сармии. За кой празник са характерни тези ястия? За Коледа. Какво знаеш за този ден? Това е зимен празник и са после тогава се не се еде месо. Какво друго се случва на този ден? Коледарите обикалят по къщите и събират геврета. И благославят за? Здраве. Би ли ни обяснил символите, които са върху тези питки, върху тази питка, върху кравая? Какво означават? Това е като кръстче, подобно на кръст. Това е семейство, това са животни, това е слънцето на Данивали, а това е грозди и вино. Благодаря ти. Хайде сега да ни кажеш какво държиш в ръцете. Ами, това е сурвакница, направена, пуканки има, шарени конци, сушени ябълки. За кой празник се използва тази сурвакница и за какво? За сурвакане на нова година. Ти знаеш ли сурвакарска благословия? Да. Може ли да я чуем сега? Да.
Сура, сура година, весела година, голям клас на нива, червена ябълка в градина, жълт мамут на леса, едър гоз в оза, колкото звезди в небето, толкова здраве в тази къща. Да бъде. Да бъде, да. Как се казваш ти? Ангела и съм на 10 години. За кой празник можеш да ни разкажеш? За Великден. Великден е най-големият български празник. Какво се приготвя за този ден? Кознак, боядисваме яйца, червено яйце, дето трябва да го боядисваме червеното яйце и с него се прави кръст на челото. И кознак се приготвя. Ти харесваш ли този празник? Да. А твоето яйце било ли победител някога? Да. А тази година? Да. Значи ще бъдеш жив и здрав през цялата година, нали така? Да. Какво ще пожелаеш на децата на България? Какво би искал да кажеш? Да са живи и здрави и щастливи. А ти участва ли в кулинарните работилници? Успя ли да направиш някои от тези ястия, които виждаме тук? Да. С какво участва? Баница, сърми, корабийки. Ами ти вече си истински шеф-готвач. Можеш всичко. Да. Здравейте! Здравейте! Нека да се запознаем и с вас. Как се казвате и на колко години сте? Аз се казвам Мелина. Галя. Какво знаете за празника Гиргьов ден? Еми, прави се питка, пиче се агне, прави се корабийки и баница. Тази питка тук е много интересна. Би ли ме обяснила символиката върху нея, тази пластика? Какво означава? Да, това е кошарата и вътре агнето. А защо? Защото е ден на овчарите. Аз се казвам Йоген, съм на 11 години. Какво знаеш за празника Рамазан Байрам? Че се прави шербет, правят се микице, баклава, халва и бомбони. Твоето семейство приготвят ли се всички тези ястия и любими ли са ти? Да. Кое ти е най-любимо от всичко тук? Халвата? Да. Какво е шербет? Какво знаеш за тази напитка? Шербета е сок, прави се от лимон, портокал, подправки. Кое е най-традиционното ястие от тези, които са сега пред теб? Традиционното е баклавата. Микиците. Какво знаеш за тези микици? Че от сутринта се месят и се дават на бедните хора. Виждам, че държите в ръцете си нещо, с което изглежда много се гордеете. Какво е това? Им писали сме рецепти за различни храни и ястия. Да. Това са вашите първи рецептурници. Да. Както едно време нашите майки и баби, нали? Да, имаха книги, в които се записваха рецептите. Така и децата си направиха своите рецептурни книжки. Записаха си вътре рецептите, нарисуваха си картинки, които са подходящи за самата рецепта. И даже вкъщи са ги приготвили с родителите си. До тук в Фолклорна трапеза ви направихме свидетели на част от дейностите по проект Културна мозайка, реализиран от Обединено училище Свети Климент Охридски, град Борово. Сега преминаваме към втората част на днешното предаване, в която ще продължим с рубриката Етнонаходка. Предстои да се видим там, но след един танц време. Thank you.
Следващото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 18 до 28 август 2022 година в едни от най-атрактивните български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Поморие и Свети Влас. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще изразят своята толерантност за зачитане на културното многообразие. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Ето, че се срещаме с вас и в минутите на рубриката Едно находка. Днес ще ви представим мъжка фолклорна група и тамбурашки оркестър към Народно читалище Гоце Делчев в 1939-та, село Ключ, община Петрич, художествен ръководител Христо Стоянов. През месец май съставът участва в 25-тото издание на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. А днес ще чуем три песни и интервю, заснети по време на събора. Останете с фолклорна трапеза и с изпълнителите от село Ключ. Yeah.
да кажете откъде идвате? От село Ключ, община Петрич, област Благоевград. Къде се намира? Ами, намира се в най-югозападната точка на България. На 5 км от границата. В нашето поле е Самуиловата крепост, която, както е известно, селото ни е известно и с това, че битката на цар Самуил с Василий Българоубиец. И посещаемо село с туристически дестинации идват от цяла България. Така. Кога е сформиран този състав? Точно това исках да ви кажа. 82-а година ни са първите концерти с тази група. А преди това е имало друга мъжка група, но те вече... И ние фактически си водим групата от аз както съм ги... както аз ги ръководя. Изпълнявате, от кого ги намирате? Автентични песни, които преобладават от беженски, от егейски. Над
ключ отгоре, нашата подгорието, цялото подгоре е фактически по посока на границата. По билото оттатък е бившите наши села, които след 15-та година, 15-та, 17-та, след войната се прехвърлят вече и просто са били изгонени от гърците. И се населяват от другата страна на главата. Какво е характерно за вашите песни? По какъв начин се изпълняват? Какви са теми? Песни, по принцип там преобладава тамбурата, малко гайдата и фактически струнните инструменти. След тези песни, които нямахме търпение да чуете, сега е време да се разделим. Следва да поставим финала с танцова композиция, но вие не забравяйте, Покорна трапеза ще бъде на екран и следващата седмица по същото време. Гледайте ни, защото тогава ще поставим старта на серия от ястия, заснети от екипа ни в град Бяла, Русенско. За днес, довиждане, приятели!